галерия Millennium беше открита изложбата Homo Ludens. Експозицията включва 15 скулптури и 54 картини на Ставри Калинов. Графика, акварел, студена керамика с маслени бои и живописни платна, както и 10 графики на Венко Мадолев. Много се радвам, че имах честа да представя изложбата Homo Ludens, което означава играещия човек, на тези уникални двама автора, Ставри Калинов и Венко Мадолев. С какво си играе Ставри? Играе си с техниките, играе си с неговия ум, играе си с нашия ум, играе си с интелекта, който според него е да декодираш вътрешния си свят. Той ни въвежда в един свят, който е богат духовно и свръхестествен, свръхсетивен. Той е много различен и трудно разбираем, защото самия Ставри, той не може да бъде вкаран в никакви общоприети норми. Той е новатор, той е експериментатор, той е авангардист. Той самият, както казва, създава ноу-хауто. Също казва, играя си, не ме питай друго. И експериментът, това е чист вид изкуство. Неговите изразни средства са богати. Той използва маслени бои, керамика, студена керамика, топла керамика, стъкло, бронз, злато, сребро, куприна, дори мухъл и други такива нетрадиционни средства. В пластиката, както използва похватите на класическата скулптура и създава финни изящни женски фигури, издължени пропорции, стилизации при Дон Кихот, така и създава своите приказни фантастични същества, които са дълбоко одухотворени. И в живописта си служи с посредством сложна експресивна гама. Това са ярко огнено червени, оранжеви, златисти, до пастелни тонове, до нежни гами. Също, всичко това води към неговия свят, който е доста весел. Както той самия казва, играе си, не ме пита и друго. И ни отвежда в това да си помислим ние с какво си играем, как възприемаме. Също много от картините му не са именувани, само с тази цел, за да може самия човек да се представи в неговия свят. А картините на Венко Мадолев, с какво си играе той, какъв е неговия свят? Той също експериментира, той разчупва традицията посредством контрапункт между контрасти, топли сюжети. Сюжетите са му като между топлотата, между мъжа и жената, между рибата и рибаря, между спомена за стария град, птица, която той изобразява, полета на неговата душа. Изложбата беше открита от известния културолог и естет професор Лубомир Стойков. Заглавието Homo Ludens ми хрумна, когато търсех най-точната съответка на духа на гласата, философията, вероюто, същността на Ставри Калинов. Той няма абсолютно никакви ограничения пред цветове, обеми, мотиви, да не говоря за материали, тъй като той еднакво добре работи с метал, с бронз, с сребро. Просто няма материал, от който той да не може да направи скулптура, да не може да сътвори произведение. Преди много години, когато написах книгата «Калинография», аз окачествих Ставри Калинов и неговото творчество като естетическия синдром на тройното М – магнетичен, мистериозен и меродавен. Днес всички тези качества не само са потвърдени, но и засилени още повече. Ставри е по-мистериозен от всякога, по-магнетичен от всякога. Той също така е и изключително автентичен. За да схванем неговите послания, ние трябва да вникнем пак в наименованието на тази изложба. Homo Ludens, играещия човек от теорията на Йохан Хойзинга, е една от най-силните философии през 20 век, според която човекът е играещо същество. И играта с нейните правила, с нейната конкуренция, с нейното състезание, с безбрежното въображение, всъщност е начин да се твори изкуство, начин да се твори политика, бизнес, образование, за каквото се сетите. Аз мисля, че Ставри Калинов
по специфичен начин може да докосне всеки един от нас, тъй като мотивите в неговите произведения са свързани с света на приказките, иносказанието, иронията, различните хрумвания, в това число и много провокации. Твореца Калинов е верен на Ставри, обаче Ставри не се дава. Като казвам Ставри, имам предвид детето, младежа Ставри. И това е нещо, което е особено характерно за него, че той никога до сега и до ден днешен не е позволил детето в него да го напусне. И това обяснява на пръв поглед така естетическия наивитет на тези произведения, но те са много, много стойностни, тъкмо с тяхната подкупваща искреност, с тяхното завладяващо откровение. Откриването на изложбата Homo Ludens беше уважено от редица ярки представители на обществения живот, културата, артистичния свят, дипломацията и бизнеса. Сред ценителите на изкуството се оказа и Димитър Барбатов.